Когато Иван срещне Мария в някой стол, кафе или район на килия, в този скучен стар град, в този скучен стар град. Той е малко стипчив, като шепа глугинки, така е, защото често няма стотинка в този скучен стар град, в този скучен стар град. Но нима това може очите разкрие, песента прокуди, радостта убие. Когато Иван срещне Мария, когато Иван срещне Мария, и кой би могъл да я затвори в кутия, тази смешна и странна случайна магия. Когато Иван срещне Мария, когато Иван срещне Мария, и вървят по улиците все още живи, не много богати, не много красиви, в този скучен стар град, в този скучен стар град. И богати по-точно на фосфати, нитрати, на други екстракти от химкомбинати, в този скучен стар град, в този скучен стар град. Но нима това може очите да скрие, песента да прокуди, радостта да убие. Когато Иван срещне Мария, когато Иван срещне Мария, и кой би могъл да я затвори в кутия, тази смешна и странна случайна магия. Когато Иван срещне Мария, когато Иван срещне Мария, и след това я изпраща и е малко смутен, и тя е малко смутена, и с това малко студено. Тя му казва: извинявай, не те каня вкъщи, защото си спомня как баща й се мръщи, че вместо да търси реализация, тя кръстосва града с разни ахмаци. И това натъжава Мария, и това натъжава Мария. Но какво значение, че има инфлация и бюрокрация и ликвидация в този стар свят, в този скучен стар свят. И вековни комплекси за цялата нация, и дори подобие на демокрация в този стар свят, в този скучен стар свят. Когато в 6 преди да се стъмни в някой стол, кафе или на някакви стълби, Иван ще срещне Мария, Иван ще срещне Мария, и кой би могъл да я затвори в кутия, тази смешна и странна случайна магия. Когато Иван срещне Мария, когато Иван срещне Мария, da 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 da